А сега казвам добър вечер на господин Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошли в предаването ни. Чухме и коментара на Явор Алексиев, но какво показват като начало тези данни и на какво се дължи този ускорен ръст на разходите на труд на работодателите? Действително, аз би казал поне за мен, този ръст, който показва статистиката за първото тримесечие е внушителен. Грубо около 13% е този ръст. Сравнен с предходното тримесечие и ръста тримесечие към тримесечие става дума за практически двойно по-голям ръст. Ако четвъртото тримесечие, да речем, разходите на труд спрямо четвъртото на предишната, на 2017 година са 4,8-4,9, то 12,7 е разходите за възнаграждения като част от общите разходи на труд. Да, защото в тези общи разходи за труд все пак не включваме само възнагражденията. Да, в общите разходи, може би най-голямия компонент извън възнаграждението е са разходите за осигуровки за сметка на работодатели. Има и някои други разходи, свързани с труда, включително могат да бъдат за работно облекло и така нататък, които са някакъв допълнителен бонус, да речеме, към заплащането. На какво се дължи този ръст? Разбира се, един по-сериозен, по-задълбочен анализ е необходим. Той трябва да обхване различните сектори, икономическите дейности, как точно и заетостта е повлияла на това. Но със сигурност имаме съществен ръст при услугите, над средния, така наречените аутсорсинг дейности. Имаме ръст в образованието също. Така че като цяло този ръст, той е неравномерно, разбира се, композиран по различните сектори и отрасли. Много важен аспект, който спомена и вашия предишен събеседник всъщност, за ставката, която имахте, е продължаващото разслоение между София и така големите индустриални центрове на растеж, ако мога да кажа. Тук включвам, разбира се, Пловдив, Стара Загора, Варна, Русе в някаква степен. Има едно много силно открояване и разлики, знае се, между тези центрове, основно София, разбира се, и основно общините с депресивна економика. Силно откроява, не казвате и разлики. В какво отношение са тези разлики? Те се изразяват в това, че например в общини, част от общините в Северо-Западна България, Смолянско, Северо-Источна България също, нивата на минималната и средната заплата се сближават. Едно. Второ, имаме един недостиг на работна сила, който е всеобщ. Той може да бъде видян констатиран в цялата страна, но структурата на заетостта и добавената стойност, която се произвежда от съответните отрасли на територията на страната, в голяма степен дефинира тези разлики. Те се явяват и така основна причина в продължаващата външна негативна, нетна негативна миграция. Тоест имиграцията на населението, и то говорим за млади хора, в повечето случаи с придобито образование, с сравнително добра квалификация, много често и с натрупан вече трудов опит. Господин Бранков, в кои различни сектори на икономическата дейност виждаме най-сериозен, най-ускорен ръст на тези разходи за труд? Това е, разбира се, създаването на информационни продукти, IT сектора. Тук виждам някъде около 15% ръст, при средно 13% споменахме за страната. В услугите имаме един малко по-висок ръст, който също така може е свързан с компенсиране на по-ниско заплащане, но той не е чак толкова съществен. Тук виждам, тъй като така разпечатката ми също не е така достатъчно висок размер, но да речем в образованието, аз споменах 17,8% е доста съществен. Да, за образованието нещо, което ме вълнува в този сектор, на какво се дължи пък там ръста съответно? Ръста на два фактора би го дал. Разбира се, това е общо известно. Политиката на правителството, специално в
публичния, така, публичния сегмент на образователната система за увеличаване на заплатите. Това със сигурност знаете, вече няколко, две поредни години имаме такъв заложен ръст. Второ, имаме едно компенсиране от значително по-ниски нива, защото ако се върнем, примерно, за последните 10 години, ще видим, че в първата част на периода спрямо средните достигнати равнища, действително в образователната система нивата на заплащане са ниски. Те вече се коригират, бих казал, на едно ниво близко и надхвърлящо в различните области средното възнаграждение. Но за мен все пак е важен анализът да бъде така по-широк във връзка с производителността на труда, във връзка с ценови индекс. Ще направим отношението, да, между връзката с, между връзката с производителността на труда и възнагражденията, но само за сектор образование искам да коментират следната статистика, която за мен лично е тревожна. Според последни проучвания, около 20% от младите хора на възраст между 20 и 34 годишна възраст нито работят, нито учат, като от 60% от тези 20% нямат никакво образование. По една или друга причина нямат образование, нямат и квалификация, нещо, от което съответно страда бизнеса, защото няма как да се възползва от кадрите, които потенциално биха взели места на пазара на труда. Още по-тревожното е това, че освен за липса на образование и квалификация в този значителен контингент, вие споменахте, е липсата на мотивация, за трудова мотивация, тъй като човек дори така в една възраст от порядъка на 18, 20, 24 години би могъл да премине и през курсове за ограмотяване, ако да речеме той не е завършил началната степен на образование, да мине през квалификационни курсове, това е възможно, но първото и основното е личната трудова мотивация. Разбира се, осигуряване на съответната инфраструктура на заобщността, на място, там където резидират хората, където живеят хората. Това е много важно да бъде осигурено и в тази посока знаете, че се харчат много пари и по оперативна програма развитие на човешки ресурси и от бюджета, държавния бюджет по линия на така речения национален план за действие по заетостта. И общо взето фокуса на националния план най-вече е в общини, където имаме високи нива на безработица, регистрирана и нерегистрирана, защото една част от тези млади хора, те дори не са и в регистрираната, не попадат в регистрираната безработица, в икономически активните лица. Тъй като се дефинират, статистиката поне ги дефинира като хора, които не търсят работа, защото считат, че няма да намерят. Това подчертавам основно в общини в депресивна ситуация, с депресивна икономика. При този недостиг на работната сила и на фона на равнище на безработица под 5% вече, ние има общини, където са още безработицата над 50% от икономически активното население. В същото време много хора от България съответно търсят реализация в образованието в чужбина и начин по който да се квалифицират в други страни от Европа, от Европейския съюз. И съответно, пък връщайки се някои от тях в България, много работодатели не могат да им предложат адекватно заплащане на труда, който би трябвало да отговаря, което заплащане би трябвало да отговаря на квалификацията им и на нивото на образование. Има го пък и този проблем. Сега, факт е, че имаме един доста висок дял на хора, които са с по-високо образование, по-висока квалификация от необходимата за заеманите длъжности. Но е факт и другото. Има такива проучвания. Аз в момента няма да мога, разбира се, да ви спомена числата и да ги онагледа. Но последните една-две години има обратния процес, т.е. на намаляване на дела на хора, т.е. на заети работни места от хора с по-висока квалификация, което е един окуражаващ признак, един положителен признак за състоянието и развитието на пазара на труда. Означава ли обаче това, че те получават и по-високи заплати за по-високата квалификация, която имат? Това не винаги е така. Разбира се, по-скоро обратното е валидно, тъй като в крайна сметка вие получавате вашата заплата не за получената диплома, за резултата, който давате на конкретното работно място. И от тази една точка верно и обратното на това, което казахте. Ние имаме една тенденция на завръщащи се млади хора от чужбина, отвън, от пазари с по-високи нива на заплащания. И тя е статистически вече осезаема. В смисъл, може да бъде констатирана, не казвам, че е с големи мащаби.
Но в много от секторите, и споменатия вече IT сектор, нивата на заплащане номинално са по-ниски, разбира се, от тези в зрелите икономики, в развитите западни държави. Но при нивото на цени, което имаме тук основно на услугите, искам да подчертая, нивото на данъци, което имаме, и при, така да се каже, мотивацията на тези хора да живеят и да работят в средата, в която са образовани, в която са родили, близко до своите семейства, до своите приятелска среда. Съответно, няма как да не си зададем въпроси за конкуренцията, която се появява чисто на европейско ниво, защото ако човек има по-сериозно образование и квалификация, защо пък да не избере фирма или компания в друга страна от Европа, която би му предложила по-високо заплащане? Да, бих казал... Общия принцип на свобода на движение на хора, стоки, услуги, която обаче и тя се оказва относителна. Тук какво може да направи нашия пазар на труда, така че да бъде ефективен? Преди всичко става дума за реформи на трудовото и осигурителното законодателство, които да отворят, които да разтворят пазара на труда, да възможност за една по-широка интеграция, най-вече на млади и образовани хора. Имам предвид разширяване на така речените гъвкави форми на труд, които в нашето законодателство има така много бедна палитра от възможности. Става дума за почасово работа на почасов трудов договор. Става дума, ако щете, за електронни приложения, за така речените електронни ваучери, които в много страни се прилагат за краткосрочна заетост, включително за еднодневна заетост, която обаче е легализирана в това число. Става дума за отпадане на редица забрани ограничения. Ще спомена много важна една, която има значение по отношение ограничаване на достига на работна сила. Забраната за полагане на извънреден труд. Тя пречи работодателите и работниците да се договарят свободно за ставката извънреден труд, която е дължима над законово установеното на работно време от 8 часа дневно. От разширяване на обхвата на колективното трудово договаряне от едни по-адекватни нива на заплащане, вързани пряко с резултатите на труда. И друго, в какво могат да инвестират самите работодатели, защото в тези разходи за труд, казахме, че влизат и разходите, свързани с професионално обучение. Разполагам ли се данни за това колко, какви средства инвестира бизнеса за да обучава своите кадри? Съответно, това би било една пък друга стъпка. Има такива данни по различни показатели. За съжаление, България изостава в това отношение. Българските работодатели, поне статистиката и Евростат, може да видите в различни разрези статистически, да видите, че разходите, които харчат българските работодатели, които разходват българските работодатели за продължаващо обучение, не са много високи. Поне аз намирам частично обяснение в начина, по който се изчисляват и представителността на съответните статистически проучвания, но можем да приемем с така относителна степен на достоверност, че действително разходите, които се отделят за обучение на персонал, са относително ниски. Но аз все пак ще ви върна към така по-общата картина, защото високи заплати, висока производителност са възможни при значителни промени в структурата на българската икономика. Ориентация към отрасли с по-висока добавена стойност. Може би ще направя така по-елементарен разговор, обаче вместо 10 жени, които участват в програмата за време на заето за почистване на улиците, може да имате един човек или една от тях да бъде обучена, така че това да се случва с машини. И останалите 9 да бъдат преквалифицирани, пренасочени към сферата на услугите при по-високи нива на заплащане. Да речем в здравеопазването, в домове за дългосрочна грижа и така нататък, от които има нужда от такъв персонал. И където има търсене на този тип услуги, респективно има и възможности за по-високи нива. Да, има икономически дейности, които не се подчиняват на тази обща тенденция, съответно по-ниска производителност, да води до по-ниско заплащане и обратното. Например, виждаме в сектори като енергетиката, там където има липса на кадри, липса на специалисти, да има и съответно по-високи заплати с цел да се задържат тези специалисти на работа. И това го виждаме като... Да, в енергетиката, може би в финансовите услуги, нивата традиционно са били винаги по-високи. Между другото, там и ръстовете на заплатите са относително по-скромни, именно защото се тръгва от по-висока база. Но основното е това. Промяна на бизнес модела, промяна на отделните отрасли и предприятия в рамките на веригата на стойността. Много често това са глобални вериги на стойността, в които вашето място не е просто въпрос само на вашия избор, на вашите възможности, но и на остра конкурентна борба, на иновации,
на възможността вие да развиете производства, в които да бъдат конкуренти на международно ниво, респективно да си позволите по-високи заплащания за вашия персонал. Добре, и на финалството на нашия разговор ще попитам обаче един друг въпрос, който ето, свързан с сектор енергетика. Днес стана ясно, че министърът на енергетиката Теменужка Петкова препоръча на бизнеса да купува ток чрез двустранни договори на борсата. Нещо, което според нея ще гарантира предвидимост по отношение на разходите за електрическа енергия. С каква позиция излязоха от Асоциацията на организациите на българските работодатели? Също вие знаете, че този дебат в последните месеци се води интензивно. Той е свързан, не знам, разбира се, с колко време разполагаме, е свързан най-вече с дефектите на модела на проекта за изграждане на българската независима борса за електроенергия. Последните месеци и дни имаме много примери, те са известни на широката публика. Нивата на достигнатите цени надвишават двойно достигнатите в европейски държави на пазара ден напред най-вече. Сключването на дългосрочни двустранни договори може да се случи и извън борсата, със сигурност, макар че там е мястото да се случи този тип сделки, но той не решава основния проблем. С представянето на количества от гледна точка на големите производители, тъй като голяма част от тях работят за регулирания сегмент на пазара, знаете. Тук темата е широка, става дума за крос-субсидирането, субсидирането на населението през бизнеса. Става дума за така речените задължения на обществото към производителите на възобновяема енергия и към двата договора с двете централи в Маришкия басейн. Всичко до това тежи на българския бизнес. То утежнява в някаква степен и обществото плаща при износ на съответната електроенергия на много по-ниски цени. Съответните цени, включително за квотите за парникови газове, се поемат в крайна сметка от всички нас. От обществото като цяло, от гражданите, но и от българския бизнес. Следим и тази тема със сигурност. Много благодаря за разговора и за участието в предаването ни. Господин Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара, за ръста на разходите за труд на работодателите, който през първото тримесечие на тази година е ускорен. Данни, които отчетоха от Националния статистически институт.